пред Коледа. Добре дошли на нашата коледна вечер на смеха. Децата от нашата школа са приготвили нещо специално. Поредица от коледни скетчове, които ще ви накарат да се усмихнете от сърце. Готови ли сте за... Къде си? Къде изчезна? Малка Снежанке, какво правиш тук? Някъде ми се изгуби дядо Коледа. Ходихме заедно и по едно време спряхме да летим горе. Обърна се и той изчезна. Сигурно е тръгнал да носи подаръци. А ти защо не се върнеш зад колисите, за да го потърсиш там? Добре, но ако го видите, кажете му, че го Добре, търся. айде. Сега вече, щом се отървахме от Снежанка, е време да започнем. Весела Коледа! Жена му обича скъпи неща, обича букети, обича пули, злато, сребро, да, разбира. Верно, само че аз имам 10 лева. Си знал да нареждат и лепят, да приготвят както щат, купи играчки за деца, кукли колеца. Ho, ho, ho! Merry Christmas!